Това е Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на частите на град София, Радио Европа. Новините сега, преминаваме към следващата тема. Милена Стойчева, която е изпълнителен директор на Junior Achievement България, е тук при нас. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно. Много се радвам, че сте тук при нас. Имаме информационен повод и ви предлагам да започнем с него. Събитието започна вече, продължава през днешния ден и следващия. Да кажем всъщност за какво става дума. Тази година имаме 10-то юбилейно издание на нашия бизнес форум за стартапи, изгряващи звезди. И това е доста добър повод. 10 години не са малко и показват един устойчив растеж на развитие, който се забелязва и в нивото и броя, както и вида на продуктите и услугите, които младите хора от училищата или университетите предлагат. Този път под патронажа на българското председателство на Европейския съвет. Да, този наш форум е част от събитията в календара на Европейското председателство, тъй като един от акцентите, както знаете, е младежта и като цяло развиването на образователните възможности, а предприемачеството и инициативността като ключови компетентности са водещи в това. И нашата организация работи доста усърдно и с години в тази посока. Така че това е една от причините. 10 години е сериозен път, можем да кажем, извървян. Какви бяха така основните моменти за тези 10 години и съответно тази година какви са очакванията? Ние като организация работим вече 21 години в България, но за 10-та година правим точно този формат. Когато стартирахме първите програми в университетите за стартап, точно преди 10 години, тогава все още не беше много известна тази форма на работа, на образование, на подготовка и развитие. Така че една от тенденциите е, че младите хора вече разпознават предприемачеството и това да развиват свой проект, да генерират идеи и да търсят решения на проблематични области и предизвикателства в обществото ни и да търсят решенията посредством това да бъдат, да създават свои екипи, да бъдат предприемачи, да бъдат така отворени към това решенията да бъдат различни от това, което съществува в момента. И аз бих казала, че иновацията, която най-вече е резултат от стремежа за усъвършенстване в хората, е много свързана с това ние да се постоянно да се обучаваме, постоянно да четем, да се развиваме и тя е присъща до някъде и на младите хора, ако успеят да запазят любопитството си. Присъща, но все пак като че ли българите са известни като малко по-консервативни по отношение на предприемачеството, спрямо други държави, някакси така нямаме го този нюх или може би ние нюха го имаме, но нямаме може би желание за риск. Това нещо при младите хора дали по някакъв начин е поизчистено, да, като негатив? Българите като че ли от една страна те съчетават двете черти. От една страна са готови, когато видят, че нещо има потенциал, да се втурнат. От друга страна, се страхуваха малко повече, чисто и просто, може би заради опита от известното време, в когато не действаше пазарния механизъм в нашето общество като основен механизъм за развитие на икономиката. Но мисля, че, и това е част от нашата философия като организация, когато има достатъчно добри възможности от една страна да преживееш онова, което изучаваш. И това е особено актуално за предприемачеството, защото не може да се учи предприемачество с симулация. Трябва да мине през теб, да бъде и живее. Да, както казват често, нали, да си или да се опариш, или пък да си изцапаш ръцете в кълта. Т.е. да се докоснеш от това и то да премине през твоето същество, но също ако има и достатъчно добри ролеви модели, които да бъдат разпознавани,
Тогава вече този модел, той е част от теорията за самоефикасността, self-efficacy на английски. И това е нещо, което ние като организация разпознаваме и работим по този метод. Така че младите хора много така добре разпознават този метод, идва им отвътре и те са готови все повече да рискуват, още повече, че виждат пред себе си, че ако се научиш да експериментираш или да пробваш, това не е толкова опасно и страшно. Особено като си млад човек, да, при всички положения. Така. Да кажем за тази годишното издание Изгряващи звезди 2018, аз споменах в началото, започна през днешния ден, продължава и утре. Какъв да. Е фокусът този път и кои са така интересните проекти? Значи, изданието стартирахме днес. Днес има презентация и на голяма част от екипите. Пред имаме голямо жури от ментори, от представители на бизнеса, предприемачи, които се включват в този процес с голямо желание. Утре предстои в НДК изложение, както и презентации на сцена, така наречения питчинг на различните екипи. Ще има дори и медийно жури. И онова, което бих казала, че отличава проектите тази година, е, че има доста технологични решения, дори в посока на използване на блокчейн технологиите, сред младите хора и сред ученици. Решения, които са свързани с това да се използва слънчевата енергия за задвижване на определени платформи, ако щете. Решения в посока на целеви групи, които са в някаква неизгодна позиция, като незрящи и хора с увреден слух. И, например, има една ученическа компания от ученици от 8 и 9 клас от математическата гимназия в град Русе, Баба Тонка, които вече имат решение, платформа, която позволява за подобряване на комуникацията посредством жестомимичен език и интеграцията, по-добрата интеграция на хора с такива проблеми в обществото им като цяло, в работа с институциите. Така че има доста решения, които са ориентирани към това да се адресират сериозните проблеми в обществото, било то социални, било то икономически, било то екологични, включително и, например, такива казуси, които са свързани с кръговата икономика и как да бъде преработвана и да бъде намалено използването на пластмасата и така нататък. Как си обясняваме този нюх към предприемачество, което имаме в последните няколко години, от страна най-вече на младите хора? От една страна казахме, че това, че се отваряме като, и като държава на глобално ниво и изобщо комуникациите, на които стъпваме в момента, са едно нещо, което при всички положения е част от обясненията, но същевременно, като че ли растежа е изключително бурен и динамичен. Има ли някакво логично обяснение на това нещо? Ами аз бих казала, че за да има предприемачество, трябва да има от една страна предприемаческо мислене, което наистина е резултат от това да израснеш, да бъдеш възпитан, да има в тебе, да съществува културата в обществото като цяло и също да бъдеш, да се родиш, това да е част от семейството ти, от начина по който си възпитаван. Така нареченото nurture and nature, по природа и също да бъде насърчавано. Така че този предприемачески дух, той става постепенно с натрупване през годините и може би бих казала, че вече се събра една критична маса от млади хора. Аз все повече и повече срещам наши бивши възпитаници. Има, както казах, вече ясни примери на млади хора, които са стартирали нещо и в България, и то е потръгнало, което е много важно. Но мисля, че тук не трябва да се спира. За нас е много важно предприемчивостта да си стане основен елемент от и предприемачеството като компетентност
заедно с технологиите, да бъдат основен елемент от образованието. Защото това ще бъде наистина нещо, което е абсолютно задължително. Казваме уменията като креативност, като общуване, като емоционална интелигентност, наистина все повече и повече ще се налагат като онези, които ни диференцират от високотехнологичното общество и които ни помагат добре да се реализираме. Така че те се случват, когато се изучава това и то се изучава посредством експериментиране, посредством преживяване. В тази връзка Junior Achievement България има и една кампания във връзка с финансовата грамотност сред младите хора, която аз признавам си изключително много адмирирам. Ако може да кажем няколко думи, защото и там така предстоят интересни неща. Да, за нас финансовата грамотност е един от трите стълба, на които предприемачеството може да бъде развито. И ние го смятаме като наистина ключов елемент от това образование. Така че миналата година стартирахме, миналата учебна година, тази ранна пролет, стартирахме една програма «Практични финанси», която де-факто се подкрепя от целия финансов сектор. Всички организации в финансовия сектор подкрепиха и решиха да работят в посока на това да бъдат въведени подобни часове в училищата. Този срок имаше 25 училища, които пилотно се включиха с 30 класа. Участваха учители и ментори от компаниите, които са наши спонсори за проекта. Искам да кажа, че този проект се реализира изцяло с финансовата подкрепа на частния сектор, но с подкрепата на и съдействието и на Министерството на образованието, което го препознава. Практични финанси за 10-ти клас. Идеята ни е следващата учебна година да се включат над 100 училища и това да се наложи като част от образованието и на нашите ученици. Интересът на самите деца? Огромен. Огромен. Не е имало нито едно дете, което да е казало, не искам да го уча това. Даже има много голямо желание, по-скоро трябва да успеем да мобилизираме малко повече финансов ресурс от нашите бизнес партньори, което се надявам, че ще се случи, за да може да се реализира в много голям брой училища. Ако трябва да бъдем откровени, децата ще научат родителите си на тази финансова грамотност. Да, да, защото цялото курс е направен така, че той е много интерактивен, с истински казуси и те могат да бъдат обсъждани вкъщи и заедно да бъдат решавани. Бих искала, ако мога да спомена, да благодаря на Европейската банка за възстановяване и развитие, които ни подкрепиха, за да се случи включително и други наши партньори от бизнеса. Говорихме си преди влизането ви тук в нашото студио за един друг проект, който имате, и Junior Achievement България е пионер в рамките на Junior Achievement на глобално ниво в това си деяние. За какво става дума? Ами става въпрос и за също един иновативен подход от страна на организация като нашата. Ние стартирахме компания, която основно работи в посока на комерциализация на технологии и тя е спин-офф на Junior Achievement, така че това е нещо, което не се случва много често. Ние развихме идейно този проект. Представихме го, нашият борд беше много се отзова, ентусиазиран и в момента работим в посока на това да се реализира в България, но също има интерес и от 4 други континента, където сигурно ще направим такива партньорства и ще разширим модела ни. Така че опитваме се да работим в посока на това да бъдем иновативни и общо взето да правим онова, за което говорим и проповядваме, да го вършим на дело. Тази компания основно ще работи в посока на използване на модела за отворени иновации и работа с компании, с бизнеса, да се
промотира и там развойната дейност през стартап културата, тъй като това е нови начин на работа, новите бизнес модели, които и големите... Това и бъдещето малко или много. С които големите компании и като цяло дори и публичните институции могат да работят. Поглед към бъдещето, какво да очакваме още от Junior Achievement България? Ами отново нови проекти. Една от целите ни е наистина посредством предприемачеството да започнем да работим и да ориентираме като цяло и хората, и нашето общество, нашите граждани да се чувстват като щастливи хора. Колкото са по-предприемчиви, толкова повече ще се чувстват доволни от това, което са и от качеството си на живот. Така че това ни е мотото и ако можем да привлечеме повече самишленици в тази посока, ще се радваме. Оптимистично сме насочени към бъдещето. Да, непоправими оптимисти сме. Да. Много благодаря, пе. Аз беше Милена Стойчева, която е изпълнителен директор на Junior Achievement България. Сега има една кратка пауза и се връщаме тук в студиото.